Шампиони! Футболист на деня! Айде! Последно майка и баща правиме второ видео с футбол навън, на студено, на снега. Правиме какво? Quick Fire Challenge. Предизвикателство с бърза стрелба. Имаме 2 дуспи, 2 фала, 2 центрирани от корнер и правиме пробив между колчетата и стреляме. Това ще правим. Айде. А наградата за победителя, ето този чейн, това е чисто злато, 24 к. Да, това е златен долар. Голяма печалба, може да го продаде някой от нас, като закъса. И да скупи FIFA Points. Да му не се падне нищо. Това сега. Отивам на вратата! Рицар! Всеки един вкаран гол е една точка. Накрая ще преброим колко точки имаме и ще се надяваме да не сме трагични и да не сме мишки. Колко бързо трябва? Добре. Раз, два, три. Едно, две. Една точка за Ицака. Как ще изпустите? Аз се целех там, бе. Кристиньо взима една точка. 2 опита. Айде! Бързо втората, бе. Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out! Oh my God! Той как се спече? Бързо втората. От върха до пълната комедия! Върха беше това. Айде, дуспички! Дуспички! Ще вкараме 2 дуспи, най-вероятно. И так сега няма да спасяваш нищо. Добре. Няма да спасява. Добре. Бързо! Бързо! Значи съм добре, че съм вкарал поне. Това е. Аз мисля, че съм супер зле. Аз се представях тук да се трирам, Аз забравих, бе, батко. Ме е срам, бе, батко, аз забравих. Тя преките свободни. Трябва време да правя свободните удари. Ицак ще изпълнява правя свободните удари с десния крак. Абсурд! Абсурдно да цели и двете. Аз нарочно, защото... Охранявам вратата! Как се чувстваш като човек, който не си вкара положението? Аз се чувствам много зле, защото втората дуспа не си вкарах. Първата. Големи въпрос дали ще се окичи с ново злато. Бързо! Това беше за много малко и ще е много красиво. Айде отиди, стара да стане. Трябваше при 3, бе, трябваше. Няма много красиво, братле, няма много красиво. Кажи! И аз! Живи и здрави! Дай му! Аре, бе, Патко! Аре, бе, един да влезе, бе, Патко! Ау! Стига, да! Айде! Златен долар! Добре, че имаше 67 опита за да правиш един да... Това е дуба ли? Да. С каска! Да, не! How could you miss this chance? Айде, Рицар, давай! Твой! Мале! Ти си умре!
Ицака не оцели нищо до сега. Въпросът е сега с конусчетата как ще се справи. Може би там нещо. Сега трябва да преминем през всички тези конусчета и този, който изпълнява, трябва да направи двойно подаване с човека, който стои там и да вкара гол. Аз ще ги вкарам и две, защото до сега справих на слаб. Разсяваме противника! Футболист на деня. Какво правиш, бе? Той саботира, бе! Това е, защото съм добър подавач. Както казва Фабрегас, асистенцията е по-важна. Асистенция с сняг. Да. Аз с Сотир оставаме с 2 точки и Цака е с 1. Сотира, трябва да се бием до спина, да видим кой спечели. Така ли? Ако оцеля града ви изравнявам. Ако Ицака оцели града сега, от ето това положение ни изравнява. Айде, Ицака! Почти! Ще снимаш! Това ми е най-слабото представяне в историята на всички клипове. А то вкарва голове. Браво е шампион! Млад шампион? Сотир Мбапе. Какво говориш, бе? Аз съм Мбапе за България. С Сотир сме с равен резултат, така че ще изпълним още 2 доспи, който вкара повече голове, печели. Караме 2 вериги. Пази, айде! Двете ли ги вкараме? 2 броя за героя! Айде! Пак ще вкарам 2 доспи сега. Абе, ти що си там топките, бе? Чакай, бе! Вар! Чакай, бе! Опа! Опа! Хитряга! Верно ли? Бах ти нещастниците! Стой, стой! Мириш ми на злато! Той, що тича с знамето, като не е шампион. Отново шампион на деня, футболист на деня. Сотир Мелев, аплодисменти. Благодаря! Напълно незаслужен. Как това не е вярно? Футболист на деня и пимп на годината. Това е. Не забравяйте да лайкнете това видео, да се абонирате за нашия канал и за канала на Ицака и Павел Колев. Също така ударете камбанката, ако това е нещо, което ви кефи, и ще се видим отново следващата седмица. Чао! Айде! Браво! Така е, победих. Дадохме свидна жертва. Рицаря с блестящите доспехи. Чакай, бе! Отдавам почет на рицарите. Кой е без каска? Край.